нашите дървена лодка в полюшващо синьо море и с нея си правим разходка до безкрая незнайно къде. Пътуваме търсейки точка, земя, пристан за своите носе, но често не виждаме знака, навътре пак всеки гребе. А знака е може би птичка в безоблачно чисто небе, а може би роза едничка, красива, лошо боде. Съдбата ни праща загадка и избор безброй светове. Очаква решителна крачка, а дали ще ни даде и криле, а и как се намира посока кръстопата сега накъде. От страх сякаш някой изплака и много тихо за помощ зове. Но ето, че проблясва маяка, запален от грижовни ръце. Там някъде някой ни чака. Открийте път, душа и сърце.